И сме на Southface. Здрасти, бе. Здравейте! Така, малко сме си направили количка, малко така, само малко. Малко дрифтиме, малко. Така, Ние сега правим клип на мота. да ви покажа няколко хедлинга. По-точно 2-3 хедлинга. Този е за дрифт хедлинг. Сега ще ви покажа един друг много як хедлинг. Така. Ето го. Този е офроуд хедлинг. Ето вижте. Да споменем нашия гост. И този път имаме специален гост. Ей, здравейте! Това съм аз. Кирето, така ме наричат приятелите. В момента какво ни стана с гумите, само да те питам. Моят е Victor.bll. Ако искате, четете, искам много да играеме. Кажете си скайповете, момчета. Ти от ли са? Добре. За какво ли? Леко, леко е. Моят скайп е Victor.bll, да знаете. Така, следващия хедлинг е... Защо колата ни е във въздуха? Very good headling. Това беше хедлинга. Вижте, задните гуми завиват. Сега гледайте, това е торнадо. Така наричам колата ми. Ето гледайте, торнадото. Който се осмели да дойде, умира. Другия хедлинг е... Мангала 9-3. Вау! Къде отихме? Отидохме под земята. Ето го хедлинга. Колата е много нависоко. Леле, а гумите ли са във въздух? Така, това е хедлинга. Малко е височка, по-височка колата. Отиваме в космоса. Или пък не. Така. Този хедлинг ми омръзна. Чакайте там. Бат! Не е във водата! Не. И ще направим така. И сме наобратно. Изправихме се. Така. Казвам друг хедлинг. Колко хедлинга ще представиш? Около 9-10. Добре. После ще покажем малко дрифтове и скокища с... Това е моят любим хедлинг. Как се казваш този хедлинг? Дрифт. Ръц, дай, или... Така, слизайте от тази кола, ще покажа любимата ми кола. Идвай, бе, мангал. Че, бе! Идвай в тази кола. С Г. С Г, добре. Тук. Долу качих се. Така, първо малко апгрейд. Отвори ми се вратата. Добре, ще оправя. И защо си глав? Защото ми е такъв скина. Той е, как се каже това е? Вин Дизел. Не е Вин Дизел, аз го знам на Вин Дизел скина. Ете, гледай са. Чакай. Така. Аз Вин Дизел ли съм? И така, не забравяйте, моят скайп е Victor.bll. Нема забрат, бе. Чай сме на гумите. Напиши, че ги направиш. Не. Гена, да го напишеш отдолу моят скайп, чули? Добре, така ме скайпа. И за
всъщност, ако искаме да си кажем истинските имена, моето е Киреве, както вече знаете. Извинете, обърках се. На този приятел, дето аз гостувам, се казва Вики. И Гената, този, който снима. Як цвят на колата, сте си го така. И почваме най-добрия хедлинг за тази кола. И още вратата ми е отворена. Представя! Най-бавния! Това е любимият хедлинг на много деца. И на много приятели! Ох, малко... А между другото имам парите са ми 7 милиона 484 хиляди и даже още много пари. Леко ще се бъснеш в другата кола. И сега, време е да поскачаме. Добре, че имаме нещо дето да ни спре. И така, най-добрия скок. Ох, това не беше най-добрия. Аре да скочим от скокчетата, бе. От скокчетата ли искаш? Окей. Ако успееш да се населиш тях. Аз си седам мирно, като наказвам човек. А ти си казваш... Аз казвам Иван, да, бе, да. Как се казваш? Иван. Аре, трябва да бутнем тази кола, да не я вземе някой. Стига, бе, Гена. Не се казваш Иван. А как? Знам. Аре, стига, бе, Гена. Аз се казвам Евгений. И в момента, както ти си казваш колата, в момента аз ти гледам това дето на тя. Време, да. Потъркаме гуми. Така, време да слез от колата и напиши наклонена черта дрифт. С Т се пише. Добре. Наклонена черта дрифт. И време е да покажем най-яката кола в света. Поклонявам се пред паметта му. Къде отиде? Чекай, бе. Чай, не е такова, не е та. Аз ще я взема. Мангал, не бе. Не Не бе, стоя, бе, ей. Добре, бе. Така. Искам... Къде ме колата, е? Така. Как се отваряше инвентара? Какво? Как се отваряше инвентара? Поклон пред този човек, който... Качи се върху колата, е така и с Г. Изчакай малко. Как се скачаше, бе? С шифки? Да. Така, поклон пред този човек. Чакай, мини ти от другата страна. Бах ти, бе! Чай да мръдна по-натам. Аз си стоя мирно. Ди бос, бате. Как я путаш само? Последен опит. Какво правя? Какво искаш да направиш? Изчакай, бе! Така, поклон пред по-лайка. Не. Трябва да се кача до тебе. С Г. Знам, натискам го, ама ще ти спаля. Ама трябва отгоре на колата. Добре. Качи се тук до вратата. Ама не толкова, бе. А как, бе? Така, слизам и да ти покажа как. Виж, е така. Мини от другата страна и скачи. С Г. Тук ли? Чай да видя дали е така изобщо. О, ма Г, бе! Защо скачаш?